Сега продължаваме от студиото в София с други теми. В студиото е Лиляна Ковачева, ромски активист. Тя е подала жалба срещу Красимир Каракачанов в Комисията за защита от дискриминация и организирате дори протест в понеделник 14 часа пред сградата на Министерския съвет заради изказването на господин Каракачанов. Циганите станаха нагли, нали така? Затова е. Точно така, да. Заради здравейте. Тази фраза, здравейте на вас и на вашите зрители от мен. Точно заради тази фраза, това беше провокацията в мен да подам тази жалба. Колко души очаквате на този протест и има ли, как да кажа, опасност това допълнително да разпали напрежението, на което сме свидетели през последните дни? Ами това, което ми потвърдиха по социалните мрежи, очаквам около 200 души mm-hmm. да участват на този протест. Той е мирен протест, искаме с лозунги, с плакати да изразиме нашето недоволство, нашата болка от обидата, от накърненото ни достоинство. Обидихте ли сте в лично качество? В лично качество се обидих. И ще ви кажа защо. Аз смятам себе си за успял човек, отговорен и съм изминал един достоен път от ромското гето до Висшата администрация на България. Над 37 години имам стаж във Висшата администрация. Работите през в едно от министерствата, в държавната администрация в момента. През този път, нали, аз съм писала книги, организирала съм международни събития, касаещи развитието на ромската общност. Защитила съм докторска дисертация в БАН. Чувствате ли се изключение или част от изключенията, които са успели да се справят и да изминат, както казвате, смятам, ли, от детото до... Последните години хората като мен от ромската общност са страшно много. Десетки. Имаме инженери, лекари, учители, прокурори. Тоест, те успяват да се интегрират, образоват и да водят нормален живот. Абсолютно. Защо една голяма част не успяват? Искам да се върна сега конкретно към това е последния взрив, на който сме свидетели. Такива имаше многократно и миналата година и нон-стоп. Точно това искам да кажа. В момента отново имаме населено място, където се започнали да се заселват хора. Първо по-малко, после повече. Един електромер, вода не знам плаща ли се последно или не се плаща. Някои от тях не работят. Образованието е на ниво 0 и се стига до множество криминални прояви, в случая нападение на един 33-годишен командос. Какво мислите за конкретния случай? Вижте, това за мен е един битов скандал. Още не е установено дали момчетата са виновни. Техният адвокат вече направи изявление, че те са били провокирани от командоса. Аз не искам да защитавам хора, които проявяват агресия. Разграничавам се от това. Ние живеем в правова, демократична европейска държава и нека законите да се прилагат с еднаква строгост към всички граждани. Аз съм тук, за да израза недоволството си от факта, че вицепремиера нарича 10%-но население, български граждани от ромски произход, нагли. Аз не се чувствам за нагло. И много такива като мен има, които не са нагли. Искам да разбере господин Каракачанов, че не може да се говори така на ангро и безотговорно и да се лепат етикети. Още повече, че той не е случайен човек. В момента той е управляващ и на върха. И неговото въздействие има негативно отношение. Защо аз трябва да се срамувам от колегите си, от съседите си и какъв отговор да дам на 15-годишната си тинейджърка, която ме пита: мамо, защо този човек ни нарича нагли? Ние нагли ли сме? Трябва да се научи политическия елит как да говори и как да се обръща към своите избиратели. Както и вие подчертахте, това не е единствен случай. Ако погледнем хронологията, много политици и, за съжаление, всички от патриотите са станали политици благодарение на омразната реч към малцинствата в България. Като почнем Сидеров, така, Валери Симеонов, Джамбаски. Вашия отговор, ако някой ви пита и дори не знае, че сте от ромски происход, защо при вас интеграцията... Съжалявам, думата вече е много досадна за много хора, да. Но защо имате нормален живот, облекло, заплата, плащате данъци, нормално живеете, а при голяма част от ромите това не се случва? Какъв е отговора? Според вас?
Ами, ниски образователен ценз сред тези хора, които не могат да се реализират и не могат да се интегрират успешно. Тази мярка, която казват, спиране на всякакъв вид помощ, ако не изпращаш детето си на училище, в този смисъл резонна ли е? Абстрахирайте се вече от чувствата, които предизвиква у вас господин Каракачанов. Тази мярка, не ходиш на училище, не получаваш помощ, достатъчно сериозна ли е, за да бъде стимул... Ако ние сме убедени и искаме нашите деца да бъдат образовани, това е пътя. Може би в началото принудително, докато те осъзнаят потребността и видят ползата от образованието за... Друг проблем. Виждаме в кадрите и зад вас, и които прожектират колегите, срутването на къщите от това гето. В общи линии, като възникне такъв скандал, тогава се преминава към премахване на незаконните къщи. Както и в случая, трябваше да се стигне до този тежък инцидент. Преди това мерки не са взети, това е очевидно и ясно. Наистина са много обаче организациите, които реагират остро при разрушаване на такива домове, а те наистина не са законни. Тоест, има ли някакво очакване сред ромите, че те могат да продължат да се позволят да нарушават закона по отношение на строителството? Вижте, на този въпрос бих ви отговорила последния начин. Тези къщи са незаконни от 20 години. Цяло лято е минало. Според вас, човешко и морално ли е в това време да се изкарат деца, бремени жени, възрастни хора на улицата? Окей, незаконни са. Трябва. Защо не е направено, както казвате? Но защо не е помислено тези хора къде ще отидат? И това се прави в момент, в който часове само ни делят от откриването на европейската столица на културата и идват европейски журналисти. С това ли България ще се гордее и ще правиме имидж пред европейците? Аз лично трябва ли се спази закона според вас? Или разбира се. Аз обаче бих задала следващия въпрос. По-миналата година ли беше под дрона, ние видяхме заснети от дрон в Черноморието едни огромни палати с басейни. Те са също незаконни. Защо не се започна от там? Защото тези хора не има единствено жилище. Но се използва случая посред зима да се нагнетява напрежение. Защо някой все трябва да сложи разделителна черта между мен и останалото българско общество? Аз се чувствам българка. Аз обичам моята родина. Моите деди са си дали живота за тази държава. И военния министър е хубаво да се запознае с едно изследване на БАН, което излиза 2015 година, за жертвите от ромски происход, които са дали във всички войни в България. Ами в близкото минало не са ли участвали в изграждането на инфраструктурата, точно трудовите войски, където преобладаваща част от тях са били роми? Изграждане на мостови, изграждане... Моите войчовци са участвали в изграждането на Димитровград. Ние сме български граждани. И ние се чувстваме българи. И не искаме да има разграничителна черта между нас. И пак подчертавам, това не е единичен случай, не е единствен. Да. Лиляна Ковачева, ромски активист от години, част от държавната администрация, в едно от министерствата работите в момента, с жалба до Комисията за защита от дискриминация и с протест в 14 часа в понеделник пред Министерския съвет срещу Красимир Каракачанов. След малко представител на ВМРО в студиото, защото вчера ВМРО бяха обвинени пък от Веселин Марешки, че са именно тези, които са заселвали гетото през годините, конкретното гето. Не са взимали мерки при изграждане на тези незаконни постройки, а в момента са в първите редици на протестиращите. Ще продължим темата. Сега новините.